Здравейте, казвам се Олга и това видео беше създадено с помощта на изкуствения интелект. Изкуственият интелект трансформира индустрията на недвижимите имоти, като автоматизира рутинни задачи като обработка на документи, проверка на данни за имоти и запитвания от клиенти. Това не само намалява времето за обработка, но и минимизира грешките. Системите с изкуствен интелект анализират огромни данни за пазара на имоти, за да предоставят точни оценки на стойността на имотите и да следят промените на пазара. Това улеснява агентите на недвижими имоти да предлагат персонализирани препоръки за имоти въз основа на предпочитанията на клиентите. Изкуственият интелект също подобрява клиентското изживяване с виртуални обиколки на имоти, позволявайки на потенциалните купувачи да разглеждат домове дистанционно. Въпреки това, с тези напредъци идват и правни предизвикателства, особено по отношение на поверителността на данните и отговорността. От съществено значение е системите с изкуствен интелект да спазват законите за защита на данните и да работят прозрачно, като осигуряват получаването на съгласие от потребителите. Докато изкуственият интелект продължава да се развива в недвижимите имоти, е жизнено важно да се установи правна рамка, която да адресира въпросите на поверителността, отговорността и етичните съображения. По този начин индустрията може да отключи пълния потенциал на изкуствения интелект, като същевременно защитава както потребителите, така и бизнеса. Свържете се с Crowdy.ai, за да видите как можем да помогнем на вашия бизнес с недвижими имоти.